5 години след капитулацията на нацистска Германия, европейското движение набира скорост. Съветът на Европа е основан като асамблея, в която да се обсъждат общите ценности и да се насърчава културното съдействие, но без никаква политическа власт. В навечерието на срещата на върха на съюзниците за икономическо бъдеще на Западна Германия, Франция прави следното предложение. Пред неподозираща група журналисти в залата с часовника в Кейт Дорсей, външният министър Робер Шуман предлага производството на въглища и стомана на двете страни да се обедини. Европа няма да бъде създадена от раз, нито с един единствен общ план за изграждане. Тя ще бъде изградена чрез конкретни постижения. Германия е била информирана само 24 часа по-рано, но за канцлера Аденауер сигурно се е сторило манна небесна. Без този дързък план, тежката индустрия на Германия е могла да остане под съюзнически контрол още дълго време. Но не само Западна Германия е използвала мига. Общността за въглища и стомана е била открита и незабавно още 4 европейски страни поискали да се присъединят. Декларацията изброява всички стремежи за мир на нашия континент. Тя е от голяма важност. Тя е документът, с който започва всичко. Тя създава оригиналната общност, която обединява производството на въглища и стомана на няколко европейски страни. Видяхме и другата част – икономическата полза от създаването на огромен пазар, който ни е дал не само мир, но и просперитет. Договорът за създаване на Европейската общност за въглища и стомана е подписан в Париж, година след декларацията на Шуман. Така Холандия, Белгия, Люксембург и Италия, заедно с Франция и Западна Германия, образували това, което днес е Европейският съюз. ЕОВС вече се е ръководила от наднационален изпълнителен орган, върховния орган, предшественикът на Европейската комисия. Първият президент бил човекът, който измислил самата идея – Жан Моне, но пък Робер Шуман превърнал идеята на Моне в реалност. В днешния Европейски парламент още има един човек, който може да се похвали, че е работил с Робер Шуман. It's because I worked for the trade unions at that time and the coal and steel unions of the six. Тогава работех за профсъюзите за въглища и стомана на 6 страни. Придружавахме преговорите за Парижкия договор. Винаги съм смятала, че той е много справедлив човек, който се съобразява с мнението на всички.